Помните ли старите филми, в които главните герои използваха часовниците си, за да говорят, определят местоположения, взривяват разни неща и правят какво ли още не? Тогава всичко това ни се виждаше като космическа технология и плод на развинтено въображение, но времето си минава и нещата напредват до толкова, че съвременната инженерна мисъл да може да ни предложи някои от тези функции. С модерните бижута за китките ни вече може да говорим, да записваме глас, да снимаме и Galaxy Gear е пример за високотехнологична джаджа, която предлага всичко това. За огромно съжаление все още не може да взривява разни неща, което е и главният недостатък, и аз лично съм разочарован, но скоро някои антифенчета може да покажат как самият Gear взривява нечия ръка. И така, аз съм Любашки и това е новото ревю на Smart News, в което ще ви покажем Samsung Galaxy Gear. Сега, шегата на страна и нека да погледнем какво точно ни предлагат от Samsung. В ерата на безумната конкуренция, корейците просто нямаше как да си позволят да останат по-назад и да не представят нещо, което да смаже останалите часовници. Но тук изпаднах в една дилема. Успяха ли да преборят основният им конкурент Sony? От Samsung излизат една крачка напред с модерен и красив часовник, който определено има премиум усещане, както и външен вид, макар каишката да е от гума. Gear се предлага в няколко цвята, сред които и някои много атрактивни и не толкова подходящи за ежедневна употреба, каквато е и бройката, която имам аз. Жълтото и оранжевото хващат окото и в това няма спор. Където и да отивах събирах погледите, но дали такъв часовник би вървял с костюм е друг въпрос. От гледна точка на дизайн останах изненадан, че корейците решиха да сложат метал в техен продукт. За момент вече бях решил, че те не познават този материал, но за щастие се усетиха, че пластмасов часовник и гумена каишка ще изглеждат като награда от зрънчо. Не че са сложили много желязо но все пак го има и то придава доста стил, обхващайки 1,63 инчовият Super AMOLED дисплей. Макар да е малък, на него всичко се вижда много добре, без значение под колко градуса го въртите. Резолюцията му е 320 на 320 пиксела и поддържа няколко режима за регулиране на яркостта. В настройките можете да променяте началния екран на часовника, като имате няколко разновидности. Можете да сменяте фона, големината на шрифта и това е. За най-общите нужди мога да кажа, че екранът е идеален. Тъй като се води смарт устройство, Gear може и няколко по-умни неща от стария часовник на дядови, но все пак сме ограничени да не можем да взривяваме разни неща. Това, което можем да правим е да проверяваме нотификации, да четем SMS-и, да сменяме песните и регулираме звука, да прехвърляме последно отварените приложения или така наречената функция Recent и да ползваме приложението Pedometer. Часовникът има и интегриран S-Voice, който вече всеки знае за какво се ползва, но ме съмнява някой да седне да го цъка толкова много. Приложението би било удобно за гласове набирания на контакти или нещо подобно, но едва ли ще разпознае правилно командата Call тъщата, крещейки я на ръката си. Call тъщата! Call тъщата! Тъщата, бе! За щастие това не е всичко. Лично за мен трите най-полезни функции в този часовник са възможността за провеждане на разговори, да правите снимки. Open Camera. Искам да снимам. Ще удара земята. И да водите гласови бележки. Както във фантастиките от преди няколко години, Gear е снабден с говорител и посредством Bluetooth връзката с телефона можете да приемате, инициирате и осъществявате стандартни разговори. Най-практично приложение за това намерих, докато карах колата. Вероятно на всеки шофьор му се е налагало да си има разправи с кат за говорене по телефона, а да се окабеляваш в колата с слушалки не е много удобно. С Gear тези проблеми се решават много лесно, а качеството на разговорите е приемливо. Не се налага да допирате часовника до устата си, а можете просто да си карате и да говорите. От другата страна също се чува добре благодарение на двата микрофона, разположени от двете страни на часовника. Като изключим ползването му в колата, не вярвам да има друго място, на което да намерите приложение на високоговорителя. Нито по улиците, нито в офиса, нито в метрото върви всеки да ви слуша какво си говорите, но можете да си направите майтап с някой в мола, казвайки на ръката си, че бомбата е изстреляна. Друга положителна черта е снимането. Ако сте забелязали изнотината на каишката, вероятно сте се досетили, че всъщност това е камера. Тя е 1,9 мегапикселова с BSI сензор и можете да правите снимки с резолюция 1280 по 960 пиксела или 1392 на 1392. Като качество може да се сравни с някоя добра предна камера на съвременен флагман и наистина останах очарован. Имайки предвид, че това все пак е часовник, снимките са доста добри. Няма да ги сравнявам с други, защото той няма с кои, но макар наличните недостатъци, всичко е доста приемливо. Ако не друго, става за някоя бърза снимка или нещо подобно.
Камерата поддържа и видеозапис на 720p, което поради ограниченото място е лимитирано до 15 секунди на запис. И тук също имаме прилично качество. Като функционалности камерата предлага смяна на резолюцията, автоматичен и макрорежим на фокуса, Sound and Shot режим и добавяне на подпис в снимките, който е Galaxy Gear. Като най-голям проблем на камерата мога да отбележа лимита на видеозаписите и неудобството при снимане. Честно казано, доста трябва да се кълчите докато снимате, поради размерите и разположението на камерата и часовника. Доста от нещата реално можете да правите и от приложението Gear Manager, без което номера не минава. Него трябва да се инсталирате от Samsung Apps магазина или просто да допрете док станцията с вграден NFC чип до телефона. От тук можете да персонализирате часовника и приложенията към него. Също така доста интересна е и опцията Find My Gear, чрез която ще накарате часовника да звъни, ако случайно го загубите някъде. Самият Gear притежава опцията Find My Phone, чрез която пък карате телефонът да звъни. Въобще функции за забърванковци и разсеяни хора. За часовник Galaxy Gear предлага хардуер, на който могат да завидят всички телефони от преди няколко години. С 800 МГц Exynos процесор и 512 МБ RAM памет няма да видите забиване, макар че при мен се случи един път. С такъв хардуер часовникът работи безупречно, но на моменти просто няма как да се натовари такъв тип устройство, поради липсата на повече приложения и възможности, които да предложи. За съхранението на снимките и каквото има да се съхранява на този часовник, имаме цели 4 ГБ вградена памет, което е чудесно. В началото много се говореше, че умните часовници ще имат около един ден живот и след това ще трябва да се зареждат, и потребителите не приеха добре факта. Дори производителите не даваха големи надежди, но както повечето неща при тях, така и тук положението е по друг начин. При нормална употреба Gear издържа 3 дни на ръката ми, което за мен е повече от добре. Тук искам да отбележа в какво точно се изразява моето ползване. Първо, яркостта на дисплея е била на 90%, 15 секунди време за изключване на екрана, целодневна връзка с телефона и между 3 до 5 разговора дневно. Вечерно време съм спирал връзката с телефона, защото така или иначе не ми е била нужна, при което получих 3 дни живот от тази нищожна 315 мАh батерия. Това е моето ползване, което не значи, че при някой друг няма да издържи 12 часа и да умре. За да довърша темата за батерията, ще кажа, че Gear няма порт за зареждане. Този процес се извършва с малката док станция, която има 5 пинчета. Поставяйки я на часовника, те правят контакт с пластините на гърба му и така става магията на зареждането. И след като ви казах хубавото, ще завърша и с лошото. Galaxy Gear работи под Android 4.2.2, макар да не си личи, но е съвместим само с Samsung телефони и то само с Android 4.3. Това прави възможните апарати за свързване с часовника около 1-2% от всички налични предложения на корейците. До преди дни само Note 3 можеше да се свърже, след това Galaxy S4 получи апдейт за България, след време се говори, че Note 2, Galaxy S4 Mini, Mega и Round също ще могат, но това отново оставя значителна част от потребителите без опция за ползване. Друг голям недостатък е липсата на приложения. На този етап си има нещо като отделен магазин за апликации за Gear, но в него наличните предложения са много малко и в повечето случаи са безполезни. И на последно място, но не и по важност, е цената. В България Galaxy Gear се предлага или само в пакет с Galaxy Note 3, или кеш за скромната сума от 500 до 600 лева. Към това, като добавим ограничението на съвместимите телефони и липсата на някои функции, намалява потенциалните купувачи до една определена група от богати фенове на марката, които просто го купуват, за да го имат. На този етап Samsung Galaxy Gear не си заслужава най-вече заради цената, тъй че моят съвет е да изчакате, ако все пак държите да имате качествен и умен часовник.